Невъзможно е да вървиш по пътя самостоятелно. Забрави за това. Всички ние притежаваме големи способности и неограничени възможности. Единственият проблем е, че не знаем как да ги отключим. Не знаем на къде да гледаме. Не знаем откъде да започнем. Така те остават скрити вътре в нас. Точно за това, по някое време в нашия живот, срещаме определени хора. Наричаме ги ментори, учители или треньори. Тези хора са много значими за нас. Именно те притежават ключа, с който да отворят вратата към неограничените ни възможности, за да ни направят много специални. За да ни превърнат в следващия свръхчовек. Национален спортен клуб Олимп. Разгърни своя потенциал.